Здравейте! Това видео е за оригинална и лесна за изпълнение еластична плетка. Схемата й е от 4 бримки и 2 реда. На мострата броят на бримките е кратен на 4, плюс една за симетрия и две крайни. Започваме от топковата страна. Първи ред от топковата страна. След крайната бримка плетем лицева, това е разделителя, следват 3 бримки, правим наметка, 2 заедно лицево за задната стена и една лицева. Повтаряме лицева разделител, наметка, 2 заедно лицево и една лицева. Лицева, наметка, 2 заедно, 1 лицева. Плетем така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. След крайната бримка плетем 1 опакова. Следващите 3. Подхващаме третата и я прехвърляме отясно, след което изплитаме 2 лицеви. Една за предната стена и една за задната. Отново опакова. Прехвърляме третата като първа. Една лицева за предната стена и една лицева за задната стена. Опакова. Прехвърляме третата отпред. Лицева, лицева. Плетем така до края на реда. Представих ви оригинална и лесна еластична плетка с красив релеф, необичайен дизайн и много детайли в текстурата. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!